Продължаваме нашата серия по книгата Евреи. Почти сме към края. И тази книга става от хубава по-хубава. Ще кажеш, че е Бог вдъхновена. Тамън да, да затвориш последната глава и откриваш най-прекрасните бисери, които може да ги има в Божието Слово. Исус Христос е същия вчера, днес и до Това е може би един стих, който е хубаво да го научим на Изус. Защото много често ще ни идва в ситуации, днес ще видим в проповета какви са те. Ще помоля, мили брати и стри, да се изправим в уважение към Божието Слово. Ще прочетеме 10 стиха. <към> Може да следите на, на екрана. Помнете нези, които са ви били наставници, които са ви говорили Божието Слово, и като се взирате в свършека на техния начин на живеене, подражавайте на вярата им. Исус Христос е същия вчера, днес и довека. Не се обличайте от разни и странни учения, защото е добре сърцето да се укрепва с благодат, а не с наредби за ясти, от които не са имали полза у нези, които са се водили по тях. Ние имаме отар, от който нямат право да ядат у нези, които служат в скинята. Защото вън от стана се изгарят телата на животните, чиято кръв първосвещеникът внася в светилището като жертва за греховете. Затова Иисус, за да освети народа чрез собствената си кръв, пострада вън от градската порта. И така нека излизаме и ние към Него, вън от стана, като понасяме позор за Него, защото тук нямаме постоянен град, но търсим бъдещия. И така, чрез него, нека принасяме на Бога непрестанно хвалебна жертва, т.е. плотна от устни, които изповядват Неговото име. А не забравяйте да правите благодеяния и да споделяте с другите благата си, защото такива жертви са угодни на Бога. Бъдете послушни на вашите наставници им, се покорявайте, защото те бдят за душите ви като отговорни за тях – за да изпълнят това бдение с радост, а не с въздишане, защото да бдят с въздишане не би било полезно за вас. Молете се за нас, защото сме уверени, че имаме чиста съвест, като искаме във всичко да постъпваме добре. Може да седнем ли, братя и стри? Господа благослови Словото си. 13 глава на Евреи е момента, в който в 12 глави автора на Евреи притеснен, че ранните християни имат една опасност в живота, отново да се върнат към легализъм. Може би думата легализъм е чужда, чужда за нас. Най-правилното, което ние разбираме е себеправедност. Когато аз правя нещо, аз трупам точки пред Бог. 12 глави автора на Евреи казва «не можеш». Не можеш. Христос е направил всичко. На пет пъти той правеше смразяващи предупреждения, че в момента в който ти тръгнеш да добавяш нещо към спасението си, ти се подиграваш с Божия Син, с пролятата кръв на завета и я смяташ за обикновено или просто нещо, както казва. Та християнската вяра в основата си е спасение чрез вяра по благодат, то не е от самите вас, то е дар от Бога. Делата, които ние правим, не допринасят към нашето спасение, делата, които ние правим, украсяват нашето спасение, защото чрез тези дела се вижда, че вярата ни е истинска. И това е много важно да обърнем внимание. Добри дела сами по себе си без истинска вяра не ни носят никакви придобивки по отношение на връзката ни с Бога. Да, може да се чувстваме добре. Бог така е направил света. Като правиш добро, да се чувстваш добре. Но по отношение на връзката ни с Бог единствено чрез Исус Христос. Второ Тимотей казва, няма друг худатай, посредник между Бог и човек, освен Исус Христос. И, и това е смисъла на християнската вяра. Ако четем Евангелията, ще видим, учениците на Исус не могат да разберат за какво Исус говори. Не могат и не могат. До момента на неговото възкресение. Забраняваха му. А, помните, когато каза, започна да им говори как човешкият син трябва да пострада, как трябва да бъде бит, как трябва да бъде убит и на третия ден ще възкръсне. Петър отиде и му казва чакай, чакай, какви са тия приказки, които говориш. Ние сме оставили семейство и всичко да те седваме, ти говориш за смърт и такива работи. Исус му каза, зад мен е сатана. Ти мислиш по-човешки. И това е проблема винаги в църквата и в твоя и в моя живот. По някакъв начин човешкото винаги влиза. Човешкото какво е? Да си заслужиш и да спечелиш. Започваме децата от малки с подаръци. За да получи детето подарък, какво трябва да бъде? Трябва да бъде послушно. Е това заплата ли е или е подарък? Подарък е когато този, който дава, понеже обича този, на когото иска да даде, независимо от неговото състояние, той се раздава за този човек. Автора на книгата на евреи ни казва тази част, обърнахме внимание предния път, Помнете онези, които са ви били наставници, които са ви говорили Божието Слово и като се взирате в свършика на техния начин на живеене, Подражавайте на вярата им. Исус Христос е същия вчера, днеска и довека. Не се обличайте от разни странни учения, защото е добре сърцето да се укрепва с благодат, а не с наредби за ясти, от които не са имали полза у нези, които са се водили по тях. Ние имаме отар, от който нямат право да ядат у нези, които служат в скинята. Обръщаме ли внимание, че стих 8 някакси не пасва на. Логическата мисъл. Защо? Авторът е на Еврейска да ни покаже нещо. Той ще говори за минало, за настояще и за бъдеще. Започвайки с миналото, той казва: Помни това, което си бил учен от самото начало. Това е основата на вярата. И дава причина, защо Исус не се променя. Словото му не се променя, посланието му не се променя. Той е същия вчера днеска и завинаги. И веднага стих 9 казва, защото за бъдеще може да има разни странни учения. Неща, по които ти можеш да се увличаш. Защо дава това предупреждение? Защо ни натяква толкова много? И това всъщност е ключовия стих на пасажа. Исус Христос е същия вчера, днес и завинаги. Много често хора ми говорят, ми казват, това ме църквата манипулира хората, като е избрала тия книги, които са тук, за да може да ги манипулира. Викам, чакай, чакай, чакай. Тия книги са били боговдъхновени преди църквата да я разпознава, че са боговдъхновени. Чак трети век църквата разпознава, че наистина, понеже идват много лъжливи ученията, всичко, абсолютно всичко идва от Господа. Християнството не е започнало при 2000, 1500 или 1000 години или 500 години. Християнството е започнало с Исус Христос. Исус Христос е от началото. Помните ли какво ни казва в началото книгата Евреи за, за Христос? Той е Божия образ. Той е Божието сияние. Той е още от самата вечност, от самото начало. Християнството не е изградено върху учения на хора. А Много важно да го осъзнаем. Библията е Богу вдъхновена книга. Това не са е ученията на Павел, ученията на Петър или на който и е. Това е Бог е вдъхновил човеци, движени от Святия Дух, да напишат Божиите откровения. Изрично Библията казва, че никое Божие откровение не е дошло от човешки ум, а Господ е този, който е вдъхновявал хората. Думата за вдъхновяване е един кораб, който има платна. Нали знаете, те разчитат на вятъра. Е Бог е този, който е дъхнал, вдъхнал, духнал да има този вятър, за да може корабът да върви. Това означава вдъхновен. Бог вдъхновява хора да напишат Неговото Слово по начин разбираем за Тебе и за мене. В един момент, ако се спомняте, Исус говореше с Никодим, който беше един от така, богословите на еврейския народ. Исус почна да му говори неща и той не разбираше за какво става въпрос. И там фразата на Исус каза: Ама аз ти говоря за земни неща, ти не разбираш. Ми ако дам на второ ниво небесни неща, как ще разбереш тия работа? Ти, който си учител на Израел. Затова имаме Божието Слово Богу вдъхновено. И смисъла на цялото християнство е изграден върху личността на Бог, който толкова възлюби света че даде своят единороден син, за да не погине никой, който вярва в него, но да има вечен живот. Всичко друго е добавка. Исус Христос е същия вчера, днеска и завинаги. Това е миналото. Това е, това е реалността в твоя и в моя живот. И авторът им дава след това предупреждението, на което обърнах внимание: Не се обличайте от разни и странни учения. Мили братя и сестри, ако имате някога шанс да, да учите църковна история, ще видите колко атаки е имало върху Църквата Христова. 4 век, 6 век, 8 век, 14 век, 16 век. Постоянно. Е Имо атаки, и някой път някои от тези учения все още за жалост остават в, в църквата. Миналия път говорихме за днешните лъжливи учения, които, които вървят навсякъде. На и днеска е много лесно да си лъжлив учител. Има телевизия, има радио, има специални телевизии, където можеш да слушаш тия работи. Аз знам, че много хора от църква, т.е. не много, някои хора от църква слушат новото познание. Това е. Много, много лошо предаване. Той ни говори за Христос. Той е анти-Христос. Така че, внимавайте мили брати и сестри, миналия път говорихме за конкретни лъжливи учители. Как да различаваме истинското от фалшивото? И друг път съм ви споменавал една наша позната, която е работила в банка, ни казва, че един ден от а, Данс са дошли и са им направили обучение. Как да разпознават истински от фалшиви банкноти? Това, което са направили е пет дена те са изучавали истинските банкноти. И на шестия ден идват с една штайга, изсипват и там има умешани фалшиви и истински и са казали, ари сега намерете коя е истинската и коя е фалшивата. Тя каза, никой от нас не направи грешка. Защо? Защото ние до болка познавахме истинската банкнота. Фалшива до този момент не бяхме виждали. Та автора на еврей, притеснен, че те могат да залитнат по някакви разни и странни учения, казва Внимавай на какво си бил научен. Христос няма да се промени. И това, което ние имаме, Библията, 66 Бог вдъхновени книги, няма да се променя. Когато има промяна, много трябва да внимаваме, мили братия и сестри. Така, как да разпозная дали има лъжлив учител. Миналия път също говорихме за това. Първото е когато го слушаш, какво научаваш за извора на всяка благост, Христос? Какво научаваш за това нещо? Какво научаваш за него? Той е не непресъхващ, той е бездънен извор. Постоянно трябва нещо и нещо да намираш за твоята душа, което да те укрепва, което да ти дава сили. Не да се чувстваш добре всеки път. Е някой път в църква е нужно някой от нас да бъдем изобличени. Защото сме тръгнали по един път и никой около нас, нашите близки, не смее да ни го каже, ами само какво беше вървят на пръсти около нас. И това е проблем. И ако оставиш нещата, ви знаете някой път какви проблеми стават. Втория въпрос. Първото е какво научавам, второто е как се доближавам до Христос. Като свърши това, което аз чувам. По-близко ли съм до Христос или затварям прозорците и си връщам обратно по стария си начин на живот. А, при протестантите нарочно нямаме служба всеки ден, защото информацията става много. Има служби примерно два пъти в седмица, един път в неделя или един път в неделя, един път в седмицата. Говоря за проповеди. Защо? Защото това слово трябва да се научим да го живеем. Някой път проблема е, че четем прекалено много, слушаме прекалено много, нямаме време да го, да го асимилираме, нямаме време да го приемем, да го приложим в живота си. Иначе главата ни е бъкана съзнание, обаче няма как да го приложим. Не се обличайте от разни и странни учения. В Библията има страшно много предупреждения относно учителите. Причината е, че учителят, след малко Той, ще го обясни по-нататъка, ръководителят, значи пастир, свещеник, учител, библейски учител и такива работи, имат за цел да те представят пред Христос. Имат за цел да те подбутват в правия път. Пастирите, учителите, свещениците, един автор казва, са като а, кучета, които пасат животните. Целта на кучето е да върне овцата обратно в, в лоното, къде трябва да бъде, в стадото да я върне. Ако има някаква опасност, то отива да я гони или, ако трябва, в някой случай и да се бие. Защо? Защото има пастероначалник. Постопетър Петър казва: Така обгрижвайте хората, не по принуждение а с драговолие, защото ще отговаряте пред Исус, когато дойде пастироначалникът, той ще раздаде на всеки според заслуженото му. Да, възможно ли е да има отклонения, някои от нас да вървят по разни и странни учения? Разбира се, мили братя и сестри. Още в самото си начало, ако прочетеме посланията, ще видим, че е пълно с такива атаки. Някои от тия атаки в по-голямата си част, почти на 90% е било връщане към религиозен начин на живот, старозаветните традиции, обичаи, понеже са основани на себеправедност. Много е добре да знаеш какво трябва да направиш, за да може между теб и Бог да няма проблеми. И в момента в който ти се каже това го правиш 5 пъти, това го правиш 6 пъти, това го правиш 10 пъти, и ти го направиш, идва едно успокоение в тебе. Само, че в разговора на Исус с Самарянката, спомняте ли си, тя се опита да го зачекне на кой хълм трябва да се покланяме на Бог. Нашите хора казват на Герасим, вашите хора казват на Иерусалим. Къде трябва да се покланяме на Бог? Къде е истинската вяра? Исус каза, жено, няма значение. Идва време и то вече е дошло със идването на Исус Христос. Идва време, където Бог няма да го интересува къде, а какво е вътре в сърцето ти. И затова виждаме тези учения винаги се мъчат да завладеят църквата Христова, още от първи век. Искам да ви прочита, като пример в Колосяни, това е следващата книга, която ще разглеждаме след евреи, чуйте какво казва Апостол Павел. Внимавайте да не ви заплени някой с философстване и празна измама по човешки предания, а не по Христос. Никой да не ви отнеме наградата си с мама, чрез самоволно, смирено мъдрие, поклонение на ангели, като надничав неща, които не е видял и напразно се надува с плътския си ум, а не държи главата Христос, от когото цялото тяло, снабдявано и сплутено, чрез ставите и жилите, расте в нарастване, дарено от Бога. Ако сте умрели с Христос относно първоначалните учения на света, то защо, като че живеете в света, се подчинявате на постановления като не докосвай, не вкусвай, не пипай. Според човешки заповеди и учения. Тези неща имат вид на мъдрост. И това, е, и това е измамата. Затова той казва, увличате. Имат вид на мъдрост и в произволно богослужение и смирение в неща дене на тялото, аскетизъм, но не струват нищо в борбата против угаждането на тялото. Битката е духовна. И той ще дава конкретно предупреждение. Следващия стих казва Добре е сърцето да се укрепва с какво? С благодат. А не с наредби за ястия, от които не са имали полза у които са се водили по тях. И ние знаем за какво говори той. Тези хора искат да се върнат към Старозаветния закон, обаче той им каза, той нямаше за цел да ви докара при Бог. Той имаше за цел да ограничи злото, докато дойде Спасителят. И казва, не се увлича по разни и странни учения тук говори за себе защото като го направиш, ти си доволен в себе си, че си направил каквото имаш нужда. Проблема на тези ам, наредби, в случай за ястия, проблема на наредбата е, че са много и са много специфични. Ако не го направиш до милиметъра, не си го направил така както трябва. И сърцето никога не укрепва. Ти си с чувството, че не си направил нещата така, както трябва. Постоянно си недостоен, постоянно си недостатъчен, постоянно Бог те е сърдит, постоянно нещо трябва да се докажеш пред Бог да направиш повече и повече добро по човешки, нали? Ние така правим и ни с други. И автор на Еврей точно това казва, сърцето укрепва само и единствено чрез. Благодат. И по много интересен начин обяснява това нещо. Ние имаме олтар, от който нямат право да ядат онези, които служат в скинята. Скинята е старозаветното поклонение. Там той в книгата Еврея го отъждествява на себеправедност. Той казва, спомнете си свещениците, жертват ярето, което е там и след това изяждат месото, което е в него, от жертвите. И той казва, нашия алтар не е за тях. Нашия алтар те не могат да ядат от него. Техният алтар е себеправедност, основан на делата, които вършат. Нашия алтар е различен. Коя е нашата жертва, мили братко и сестро? Исус Христос. Това е много важно да го осъзнаем. Нашата жертва е нашия мил Спасител Исус Христос. Как ни спасява Той? Чрез добри дела? По благодат сте спасени. Чрез вяра. То не е от самите вас, то е дар от Бога. И изрично казва, за да не се похвали никой. И това, мили брати и стри, го виждаме още в Стария Завет. Бог постоянно говорише на хората си да не вземеш да се възгордееш. Да не вземе в тебе да дойде себеправедност. Да не вземе да дойде в тебе, ето това направих, това направих, всичко ми е наред. Пророците, Иоил, Амус, Авакум, ако ги четеме, буквално хората казват на пророка, че ние правим всичко, което Бог иска да правим. Жертви правим, това правим, това правим, цялата литургика я правим. Какъв ти е проблема с нас, що той пророкува против тях? Накрая той казва, Бог казва, аз не искам такива жертви, аз искам сърцето ви. И в Юил, в среда, ако дойдем, той ще говори точно за това. Искам раздрано, разкъсано сърце за мене, а не поклонения, които са по това време. Да, каква е нашата храна? Ако тяхната храна е себе праведност, правят няколко добри дела, които са изисквани от закона и имат едно чувство, каква е Твоята и Моята храна? Аз искам да ви кажа, Библията казва, Твоята и Моята храна е Божията благодат. Това е единственото, което ни укрепва. Единствената храна, която ни дава сила. Да отвориш Божието Слово. Да се потопиш в Божиите думи, да имаш общение с Създателя, да застанеш в молитва пред Него на колене, след това да се събереш с Неговия народ и като излезеш, много от вас съм чувал, като излязал от църква, все едно летя. Защо? Защото сърцето ти е нахранено с благодат. И го правиш това постоянно, той като редовното хранене. Редовното духовно хранене няма как няма как, мили да братя и стри, освен да ви укрепи. Няма как. Така е с нормалното хранене. Когато имаш недостиг на витамини, трябва да едеш и ти се вкарва диета с повече витамини, няма как тялото да не стане по-добре. По същия начин и е връзката ни с Бога. Няма как да не става по-добре. Защо? Защото е по благодат, не е с твоите усилия. Ти отразу радост четеш Словото Му, защото Той е вече думи на живот. Ти отиваш при Него в молитва, не за да спечелваш благоволение. Ти вече си го спечелил. Той е дал сина си за тебе. Ти отиваш от благодат, от благодарност, защото Той е чуден, защото Той е велик, защото Той е прекрасен. И когато вършиш велики дела, ти ги правиш за Негова слава. А не толкова, за да спечелиш Неговата благодат. Причината поради която и отново ключовия стих на всичко това. Спомняте ли си кой беше? Исус Христос е същия вчера, днес и довека. Благодат, благодат, благодат. Защо Бог избра Авраам? Спомняте ли си? Никой не знае. По благодат. Защо Бог избра еврейския народ? Никой не знае. По благодат. Защо Бог избра тебе и мене? По благодат. Защо Исус умря за тебе и мене? Та ние можем ли с нещо да допринесеме към святата кръв на Божия Син, чиста и безгрях? Какво можем да допринесеме? Нищо по благодат. И когато осъзнаем дълбочината да на тая благодат, идва едно укрепване в нашето тяло. Та, да. върнете се обратно към началото на вярата. Спомнете си градацията как е. Помни тези, които са ти били учители, които са ти говорили основата на вярата. Това са апостолите или първите хора след апостолите. Второто нещо, защо Исус не се променя? Същия вчера, днеска и завинаги. Проблема какъв е? Някои от вас май са тръгнали да се увличат по разни учения. Те учения няма да ти укрепят, няма да укрепят сърцето ти. Напротив, затова трябва да се укрепваш с благодат. Не дей да се връщаш към нещо, което води накрая до себе праведност. Върни се при Христа. Той няма да се промени. Посланието му няма да се промени. Словото му няма да се промени. И той накрая казва, ако ще говорим за наредби за ястия, искам да ви кажа нашето ястие какво е. Благодата Божия. Добре е сърцето да укрепва с благодат. И това е трудно. Трудно е в света, в който живеем, в който ни трябва абсолютно всяко едно нещо да си го заслужим и някой път за жалост отива също и в браковете. И това е проблем. Това вижте в Стария Завет Господ. Значи това е народ, който хиляда години е имал вече закона. И са изпълнявали закона. Вижте до каква степен се стига, че Бог чрез пророк Еремия трябва да ги върне обратно и да им каже застанете на пътищата и вижте и попитайте за древните пътеки. Къде е добрият път? Ходете по него и ще намерите покой за душите си. Но те казаха не искаме да ходим по него. Ние си имаме нов път. Ние си искаме нашия път. Та предупреждението, което Римля ни дава има ли смисъл в него? Има. 600 години преди римляни Бог дава същото предупреждение. Днеска предупреждението е за тебе и за мен, мили братко и сестро. Не се обличай в разни и странни учения. На тебе сърцето трябва да се укрепи и начина по който това става е като се укрепва с благодат. Нека да обърнем внимание как той обяснява. Защо да помним старите, които са ни учили на Божието Слово, като потвърждава Исус Христос същия вчера, днеска и завинаги. След това ни казва, не се увличай, опасността е това. И накрая, защото той обяснява нещо много интересно. Защото вън от стана се изгарят телата на животните, чиято кръв първосвещеникът внася в светилището като жертва за греховете. Затова Исус, за да освети народа, че собствената си кръв пострада вън от градската порта. И така, нека излизаме и ние към Него, вън от стана, като понасяме позор за Него. В тези три стиха са ни описани три локации. Може ли да ги намерим? Кои са те? Кои са тия места? Как са описани в текста? Вън вън и вън. Стих 11. Старозаветното. Вън от стана се изгарят телата на животните, чиято кръв първосвещеника внася в светилището като жертва за греховете. Това животно не е свято. Това животно е пожертвано, за да може ти да живееш. Това животно е символ на твоята смърт, която е трябвало ти да изпиташ. Следователно, изкарват го извън стана и го изгарят. По същия начин, е нашия Господ Исус Христос, стих 12. Затова Исус, за да освети народа чрез собствената си кръв, пострада вън от градската порта. Беше разпънат на кръс. Беше отхвърлен. Беше заплюван. Религиозните водачи по това време, които имаха закона, имаха цялата, целия Стар Завет, не го признаваха. Спомнете ли си колко му се подиграваха? Отхвърляха го, отхвърляха го по всякакъв възможен начин вън от стана. Разпънаха го вън. Дори не се казва на място, където много народ минаваше. Ще кажеш, че бона на кръстопът на народи, за да могат като минават да видят това нещо, което става с Господа. Разпъването на кръст винаги е било, човека е бил чисто гол. Нашите всички картинки, които ни имаме, Исус има едно платнище. Но имаме исторически записи, еврейски равини, са молили римляните да сложат нещо на срамните части на, на той, който убиват, понеже тяхната религия не позволява това. Римляните винаги са отказвали. Има вероятност наистина да осъзнаем, че Исус е бил напълно унизен, дори и в тази си част. Защо Той отиде вън? За да освети Тебе и мене. Исус Христос нямаше проблем да понесе позор, да понесе укор. 12 глава на Евреи Той казва такова противоборство против себе си. Спомнете ли се защо? За предстоящата немо радост. Твоето и моето спасение. Това е радостта на Христос, че чрез, чрез тази жертва, която Той прави, един ден ти, мили братко и сестро, ще повярваш и ще бъдеш Негово дете. И това е Неговата радост, и това е Неговата надежда. Затова е добре сърцето да укрепва с благодат, ни казва Словото. До тук добре, обаче, стих 13 става въпроси за Тебе. Едно време какво е било? Исус какво е направил? и сега ти и аз какво трябва да направим. Стих 13 и така нека излизаме и ние към него къде? Вън. От град, от стана и за да не се объркаме обяснява какво означава това. Като понасяме позор за него. Мили приятели, Пробвайте да отидете у вас, когато си отидете, и ако въпитат как сте, кажете им много съм добре. Четах Божието Слово, Святия Дух ме изобличи за грях, Святия Дух ме укрепи, Господ ми даде надежда, Господ ми даде сила и вижте каква ще е реакцията на хората около вас. И веднага ще разберете в каква, в каква група се намирате дали ще понасяте позор за него? Ще кажат, да, да, уважително такова. Или някой ще каже, какво? Какви са тия работи, които, които говорите? Исус го намразиха, намразиха жертвата му, не искаха да го погребат, спомняте ли си? Добре, че Йосиф от Ариматея поиска неговото тяло. И какво ни казва автора? Че когато се сблъскваш с себеправедна система, тя започва да те мрази. Себеправедната система мрази системата на благодата и на любовта. Не може да разбере като таралеш и змия като олио и вода. Не може нищо да стане. Това го виждаме на много места в Библията. Спомняте ли си Кайн и Авел? Единият дари от труда на ръцете си, другия даде кръв заради своята си собствена кръв. Това е началото на, на, на жертвената система, преди да бъде дарен закона. Какво направи Кайн? Разгневи се срещу брат си. себеправедността и благодата не можаха да се разберат. Има още много истории. И Яков и Исав. Исав беше човека по плът. Как го знаем? Ми той беше готов да се раздели с първородството си, освен имота, който ще получи и специалното Божие благословение чрез бащата за една супа леща. Ако не може да разберем какво е това, е за една шкембе чорба нещо много вкусно и много хубаво. Той си каза, а, за какво ми е това благословение, когато аз няма да съм, няма да съм жив? И после текста ни казва, че Исав търсеше да убие Яков. Мека да се върнем и към, към Аврам. Исак и Исмаил. Исак е описан в Библията винаги като детето на обещанието, а Исмаил винаги е символ на детето на себеправедността. Какво ще чакаш Бог? Влез там с слугинята Агар, направи дете и ето имаме си дете, имаме си наследник. Когато човек вземе нещата в своите собствени ръце. Книгата Галатяни, апостол Павел 4 глава казва, Вие, братя, като Исак, сте деца на обещанието и на благодата. Ти и аз днеска сме Исак. Ние сме родени от мъртва, от нещо мъртво. Ние сме били мъртви в греха си. И Бог поради голямата си обич ни дава живот чрез Исус Христос. Както Сара беше замъртвява, спомни си 11 глава, но щете за верен който даде обещанието. Галатяни 4.30 ни се казва, че има проблем между Исак и Исмаил. Детето на религията на себеправедността и детето на обещанието. А какво казва писанието? Отпрати тази рубиня и сина е, защото синът на рубина, рубинята няма да бъде наследник на сина на свободната жена. Та Исак и Исмаил, Кайни Авел, Исав и Яков – виждаме винаги една връжда между тях. Децата на плата, на за себе праведността, никога не могат да се разберат с децата на благодата. И автора на Еврей казва, понасей позор за него. Така ще бъде. Което означава, че ако някой от вас са неженени, много често ние в как да кажа, в отчаяние правим компромиси с човека, за който се, се женим, като не гледаме той да бъде Божи човек, ми, просто да е приятен, да не пие, да не пуши. Нали тези работи, които хората също, също харесват. Искам да ви кажа, мили приятели, че ако се ожените за а, кайновец, ако се ожените за исмайлянин, ако се ожените за Исавец, няма да имате единство. Може да идете на една маса, може всичко да правите заедно, може да се разхождате заедно и всичко да правите, но в момента в който дойде благодатък, чрез която сърцето трябва да се укрепне, там е като олио и вода. Няма единство. И това ни казва автора. И нека и ние излизаме към него вън от стана, като понасяме позор. Тоест, като сме Христови. Някой ще каже, ама Ама защо аз искам да се разбирам с всички? Аз искам всичко да е наред и в дома ми, и в къщи, и с близки, и с роднини, и с врагове, всичко да се разбира. Автора на евреи ти казва, тук, мили приятелю, нямаш постоянен град. Ти търсиш бъдещият. Кой друг търсише бъдещия град? Спомняте ли си в книгата Евреи? Авраам, сещате ли са? Точно така, брат льотър. Господ му каза, това е обещаната земя. Това е земята, която ще дам на тебе и на целият ти род. И Аврам как живея? Спомняте ли си? На палатка. Той не си построи къща, не уседна. Защо? Защото търсеше вечния град, чието архитект и строител е сам Бог. Това, е, мили братко и сестро, призива за тебе и за мене. Центърът на нашата вяра е Христос и Христос разпънат. Защо? Исус Христос е същия вчера, днеска и завинаги. Не се увличай по разни учения. Идва следващия стих и с това завършваме. Покорявайте се на ръководителите си и бъдете послушни, защото те ще отговарят за вашите души. Нека с радост да вършат това, а не с въздишки, понеже това не е полезно за вас. Това е може би една от най-трудните части, говоря като пастир, ако мога да си излея сърцето. Малко. Моята отговорност пред Бог е аз да направя всичко възможно вие да вървите в Божия път и да сте близо и по-близо и по-близо до Христос. Затова са проповедите, затова са събиранията, затова са общенията, затова са телефонните разговори, затова са текстовите съобщения, затова е всичко, което се прави, си имаме една единствена цел. Защото аз пред Бог ще отговарям за това нещо. Надявам се никога да не господарувам над вас. Това е моята цел да ви представя пред Христос, както Павел казва, пред един а, младоженец Ви представих като, като невеста. Това е задължението на всеки един църковен ръководител. Обаче, обаче, някой път мили ли, и сестри? Някой път нещата са страшно трудни. И може би като човек говоря, колкото повече се влива внимание, любов, благодат и всичко това, толкова повече, отблъскването е по-голямо и по-голямо. Проблема не е с мене. Да, някой път може би се наранявам лично. Проблема е, че аз виждам, че нещата не вървят добре във вашия духовен живот. Поради Божиите милости някои се връщат, но почваме от нулата. Место да се израства от благодата, се започва от нулата. Напоследък, говорейки с а, един а, Божи човек, споменавайки тия трудности, през които минавам като, като ръководител, той ми казва някой път е една фраза, която ме смрази. Не дей да подпираш ковчега Господен. Ако това нещо трябва да падне, ще падне. Когато се върнат, Господ ще ги приеме и ти трябва да ги приемеш. Но не дей да подпираш ковчега Господен. И автора казва, подчинявайте се, покорявайте им се. Знаете ли, в, в древността пастера е бил следващият след семейното обкръжение най-близкия до дома, защото той бди за душите на хората. Имахме ни познати тук от, от Швеция. И той казва, абе, направим впечатление, вика, че вашата църква е като семейство. Ти вика, откъде знаеш хората, какви а, неща слушат, какво, каква телевизия гледат. Това миналата неделя говорихме ми за лъжливите учители. Откъде знаеш всички тия работи? Ми вика, аз постоянно съм сред хората и ние сме като семейство, църквата наистина. И, и трябва да се знаем болешките, страданията, притесненията. Но той вика, при нас не е така. Аз дори вика, не знам кои идват на църква. И като дойдат, докато аз изляза, то всичко си, си тръгва и аз нищо не знам. Завиждам ви, вика, че имате тая благодат тук. Та мили брати и стри, Господ наистина ни е подарил нещо уникално в Баптистската църква в Казанлък. Нека да не го разваляме. Нека да не ходим по разни и странни учения. Нека да не се огорчаваме един друг. Нека да търсим Христос. Ако трябва да носим позор заради Него, не заради вашата глупост, нека да го правим. Наградата ни накрая от Господа. Ние не, не живеем тук, не търсим тук някакъв град. Ние търсим бъдещия. Тук никога няма да не бъде удобно. Защото на Исус не му беше удобно. Това е реалността в Твоя и в моя живот. Нека да се помолим. Господи Боже наш, благодарим ти за Твоето чудно Слово. Благодарим ти за милостта, за благодата Ти. Благодарим ти, Господи, че ни казваш винаги как, как трябва да растеме, как да се укрепваме, чрез благодат. Примахни от нас, Господи, всякакво чувство на себеправедност. Ако сме залитнали, увлекли в разни странни учения, Господи, моля те, дай ни мъдростта да не ходим там. Нека, Господи, да търсим Тебе, защото Ти не се променяш. Същия си вчера, днеска и завинаги. Помагай ни да четеме Словото, помагай ни да имаме молитвен живот, Господи, помагай ни, Спасителю, да не се срамуваме от братята и сестрите си, и да слушаме духовните си наставници. Благодарим ти за всичко, Боже. Да бъде слава на името ти. Амин.